Скъпи съграждани, уважаеми приятели на Павликени, обръщам се към всички вас с най-искрени чувства в навечерието на Рождество Христово и настъпващата 2014 година. Изпращаме още една година на споделени радостни мигове. Поставихме начало на много нови традиции и бяхме съзидателни за родното си място. Година, която беше трудна за хората в България, но ние не спряхме да обичаме, да се подкрепяме, да търсим щастието и да създаваме добрини. Ситуацията в страната ни не е лека, но ние, в Павликени, не бива да забравяме, че само усилията ни да бъдем сплотени и единни ни крепят в трудностите. Силните връзки в семейството, добрите отношения в работния колектив, разбирателството между нас като хора са основата на нашето демократично общество. В навечерието на Рождество нека не забравяме ценностите, които ни обединяват, да бъдат смирени душите ни, да обичаме повече, да се радваме на малките победи в делничните дни, да проявяваме разбиране към околните, да вярваме в собствените си сили и в доброто. Нека бъдем състрадателни и грижовни, да отворим сърцата си към самотните, към нуждаещите се, към съграждани и съседи, които нямаха толкова късмет през 2013 година. Тогава Коледа ще ни се отплати за радостта около нас, с ведрото настроение и усмивките, които сме създавали през всеки от изминалите дни. Нека оставим зад гърба си трудностите, грижите и бедите и да правим по едно добро дело всеки ден. Духът на вярата и надеждата. Това е духът на Коледа. Въплатен е в датата 25 декември, но не бива да ни напуска във всеки един от останалите 364 дни на задаващата се нова година. Изтичащата 2013 година беше успешна за нас. Градът се преобразяваше с всеки изминал ден. Работихме здраво, без да разчитаме на чудеса. Проектите ни се развиваха с времето и днес всичките са на старта на строителството. Павликени създаде международни връзки, които ще укрепваме като дългогодишни приятелства. Отделихме средства и за социалното дело, и за здравеопазването, и за образованието. Осигурихме пари за благоустрояване, култура и спорт. Не оставихме нито един наш съгражданин без подкрепа. Не обърнахме гръб на останалите населени места в общината и отговорно се отнесохме към всеки техен проблем. Днес, в навечерието на светлите празници, си даваме сметка колко сили има в нашите задружни действия. Как енергията и добрите помисли на всеки един могат да преобразят средата около нас. Живеем заедно в нашите населени места в общината. И наша отговорност е всеки ден да ги правим по-приветливи, по-гостоприемни и изпълнени с човешка топлина. Така и в душите ни ще са по-смирени и щастливи. Скъпи съграждани, в дух на благодарност за всичко, което постигнахме заедно през последната година и в очакване да се изпълнят всичките ни надежди за новата 2014 година, бих искал да ви пожелая весели празници. Прекарайте ги край семейната трапеза с любимите си хора. Бъдете здрави и щастливи. Благословена Коледа! Мирна, щастлива и благополучна новата 2014
2014 година.